Здравейте! От мен и тази вечер. И докато се събираме да видя кой ще се включи на живо, искам да се опитам да споделя видеото. Ако мога. Тъй като Фейсбук продължава да не ме пуска да си правя видео директно от страницата. Здравейте, ако някой се е включил и ме гледа и ме вижда, нека да ми даде някакъв знак. Окей, дайте по един палец или напишете едно да, виждам те, чувам те. Докато аз се опитвам да споделя клипа, ако е възможно. Здравейте на тези, които се включиха. Моля, напишете ми по едно да, виждам те, чувам те, или от кой град се включвате. Докато изчаквам да се появят още хора. Добре. И така, да се представя за тези, които не ме познават и не са попадали до момента на мои видеа или практики. Казвам се Светлана Тодорова. Сертифициран практик съм по техники за емоционална свобода, също и по пренареждане на матрицата. Занимавам се също с акашови записи, кристалотерапия, семейни констелации и други енергийни практики. Избрах да водя тези безплатни практики в помощ на децата и учениците, тъй като вече веднъж съм минавала през кандидатстване след 7 клас, а също и след и 12. И сега минавам втори път през това нещо с другото ми дете и знам колко мъчително е това за самите деца и за техните родители и семейства. И също така, понеже практикувам с моите клиенти, както каза една моя клиентка, с каквато и тема да дойда, върху каквото и да работим, все излиза някоя училищна случка. Ами да, в общи линии да. Или са училищни случки, или са от по-ранните ни години, предучилищната, може да са и от още по-ранните ни години, така че
Нещата, ситуациите и случките, в които попадаме като възрастни, много често са отражение на непреработени ситуации от миналото и непреработени, неотработени емоции. Много често в ежедневието ни като възрастни, без значение дали в семейството или в работата или с приятелите ни, или където и да било, може да е навън, на улицата, в транспорта, дори на почивка, понякога ни се случват ситуации, в които реагираме по определени начини. Много често дори не можем да разберем защо реагираме по такъв начин. Много често започваме да виждаме, че има зависимост към определени ситуации, в които реагираме. И започваме да си задаваме въпросите, защо ми се повтаря това нещо. Много често отзад седи спомен от по-ранните ни години, където има неотработени емоции. И затова тази вечер ще потупваме в помощ на децата, тъй като това, че се учи само до 12 клас в училище, абсолютно всички възрастни знаят, че няма нищо вярно в това нещо. Истината е, че цял живот учим, постоянно ни се налага да учиме нови и нови неща, без значение дали като родители, дали като партньори, дали в работата си, при смяна на работата, в каквато и да е област, ние постоянно цял живот учим някакви нови неща. Въпросът е дали учим с удоволствие и дали приветстваме ученето на нови неща, или всеки път, когато се случи нещо ново, което трябва да учим, ние сме в ступор и се съпротивляваме и не искаме да го правим. И ни е трудно. Така че имаме две възможности. Или да вървим с лекота през живота и да може всичко ново да го приветстваме и да учим и да напредваме, или да се съпротивляваме и да се изморяваме и да ни е все по-трудно. И опитът показва, че голяма част от причините, които ни държат в ступор, които държат страхът ни, които ни пазят и които ни пречат да се впуснем в промените и да учим нови неща, много често са случки от миналото, от нашия живот, а е напълно възможно да са и от миналото на нашите родители, даже баби, дядовци и поколенията по-назад. Защото ние пренасяме също и модели от нашите предци. Така че тази вечер ще поизтупаме гадни случки и за това моля, напишете. Отговорете ми или сложете по един палец, ако някога сте се чувствали замръзнали, че сте получили несправедливо отношение за оценка в училище, били сте ужасени от въпросите, които ви задават, дали сте били обидени, недооценени, може би притеснени или дори засрамени. Дали сте си помислили, ама какво ще си кажат хората? Дали сте се вцепенявали, когато ви изпитват? Кажете ми как се почувствахте, когато са ви обвинявали, че говорите или че вие сте направили нещо, а пък не е било ваша постъпката. Кажете ми също, забавлявахте ли се, когато учехте в училище? Беше ли ви забавно? Приветствате ли ученето в живота ви? Ще изчакам някой да ми напише коментар. Кажете ми, случвало ли ви се да не си напишете домашното и точно тогава да ви накарат да го прочетете? И ако ви се е случвало, как се почувствахте? Пишете ми коментари, за да може да направим една хубава практика.
Не знам дали знаете, но емоциите така или иначе са ограничен брой. Емоциите, които всички ние изпитваме. И няма значение в каква случка се е случило, емоциите, така или иначе всички изпитваме едни и същи емоции. Така или иначе всички вероятно имаме подобни случки в живота си. Вероятно имаме поне няколко подобни случки в живота си, в които сме се чувствали по определен начин, така както се чувстват и другите. И много е хубаво, когато се работи в групова практика, защото има неща, за които примерно ние не се сещаме, но останалите в групата се сещат. И тогава, когато потупваме върху общия проблем, падат наши проблеми и наши емоции от случки, за които дори сме забравили, че имаме. Така че груповите практики са изключително полезни. Пишете ми, за да видя, има ли ентусиасти, които са готови да споделят. Добре, имам един коментар. Да, глупаво и унизително. Окей. Изчаквам още мъничко да видя дали ще се появят още желащи за тази групова практика. Ако не, ще започнем с това, което вече имаме. Аз ми писаха, така че имам събрани случки и емоции, върху които можем да работим. Така че ще започнем след мъничко. Не се притеснявайте да споделяте емоциите си. Както казах, ние имаме еднакъв набор от емоции като хора. И в много ситуации сме се чувствали по един и същи начин. Всички сме имали подобни ситуации в живота си. За някой това може да е новина, за други със сигурност не е новина изобщо. Така че колкото повече ми напишете, толкова по-добре ще се почувствате след практиката, когато позволим да изтупаме с техниките за емоционална свобода, да изтупаме емоциите, които са задържани в емоционалното ни тяло и по този начин да им позволим да се освободят от енергийната ни система и да ни освободят пространство и да ни доведат до лекота. Така че, ако има други желаящи да се включат, бъдете свободни да пишете коментари, а аз започвам да потупвам. Така, ще кажа само набързо, значи в техниките за емоционална свобода потупваме по крайните точки на меридианите, като изричаме напомнящи фрази, като в тези напомнящи фрази много често използваме негативни изрази, като по този начин не ги затвърждаваме, а по този начин помагаме те да бъдат освободени, тези емоции, тези негативни усещания да бъдат освободени от нашата енергийна система. Ако никога не сте практикували техники за емоционална свобода, нищо сложно няма, супер елементарно е, просто ме следвайте и потупвайте там, където аз потупвам и изричайте това, което аз изричам. Така че сега ще направим един рунд потупване. Въпреки че се почувствах много зле, когато ме свариха бездомашно. И се почувствах засрамена. И беше много глупаво и унизително. Аз приемам себе си и всичките си чувства. Въпреки че много пъти са ме изпитвали и не ми е било изобщо приятно да ми пишат по-слаби оценки от това, което съм знаел, аз приемам себе си и всичките си чувства. И също така можете да споделите видеото във вашите страници.
ако искате повече хора да се възползват от тази практика. И въпреки, че винаги съм имал много гадни случки и ситуации в училищните години и съм се чувствал много пъти ужасно и глупаво, и унизително, и засрамено, аз приемам себе си и всичките си чувства. И потупваме. Чувствах се унизително. Почувствах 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 се много глупаво. Почувствах се много глупаво и унизително. Бях много обидена. Помислих си какво ще кажат после нашите, когато ме сгащиха, че съм бездомашно. И усетих несправедливост, когато ми писаха по-слаба оценка. Притесних се. Беше ужасно. Изпитваха ме на въпроси, които не знаех. И ужасно се притесних. Направо се вцепених, когато чух името ми да бъде изричано за изпитване. Направо изтръпнах. Ужасих се. Нямах представа какво ще ме питат и каква оценка ще получа. А оценките бяха много важни. Оценките бяха много важни. И аз се притесних ужасно. Направо се вцепених и изтръпнах. Не знаех какво ще кажа после на нашите, ако изкарам слаба оценка. Нямах никаква представа какво ще се случи. Изтръпнах. Беше ужасно. И беше много унизително отношението на учителите в определени ситуации. А беше унизително и поведението на моите съученици и останалите ученици в определени ситуации. Чувствал съм се унизително в училище неведнъж. Всъщност, като се замисля, май доста пъти. И много пъти съм се чувствал глупаво също. Колко пъти съм се чувствал глупаво? Толкова много пъти. И толкова пъти съм се чувствал недооценен, когато ме изпитват. Защото знам, че съм учил, вложил съм много усилия и след това така да ме изпитат, че да ми напишат по-слаба оценка. Абсолютно нечестно беше. И се почувствах много недооценен. И много се притеснявах, когато ме изпитваха. Притеснявах се какво ще кажат съучениците ми, дали после няма да ми се подиграват. Притеснявах се и каква оценка ще изкарам, дали после няма да ми се карат вкъщи. Направо беше ужасно. Дори намразих някои предмети. Имало е случки, в които бях толкова обиден и засрамен, когато са ме изпитвали, че дори набразих определени предмети и въобще не исках да уча по тях вече. Беше ужасно. Беше отвратително. И доста често оценките бяха абсолютно несправедливи. И бях много често недооценен.
И колко пъти се ужасявах и се вцепенявах, когато си чуех името, че ще ме изпитват. Изобщо не можех да се забавлявам. Само чаках да свърши този пусти 12 клас и да спра да уча. Обаче, уви, въобще не стана така. Оказа се после, че има още да се учи. А пък аз така чаках да свърши този 12 клас и да ми се махне това пусто учене от главата. Толкова пъти съм се насилвал да уча за оценки. И толкова пъти съм получавал несправедливи оценки. Толкова пъти съм бил недооценен. И колко пъти съм изтръпвал и съм се ужасявал дали няма да ме изпитат, да ми зададат въпрос, на който не мога да отговоря. Дали няма да ме хванат точно на този абзац, който не съм научил, или точно на този урок, който не можах да преговоря. Постоянно бях в стрес и напрежение. В училище дали ще ме изпитат и каква ще е оценката, а после вкъщи какво ще кажат родителите ми. Постоянно бях в стрес и напрежение. Всеки ден. Толкова много стрес и напрежение. И всичко това за оценки. Защото оценките бяха много важни. Тези пусти оценки бяха по-важни от това да ни разкажат материала забавно и да ни е приятно. Пустите му оценки. Само чаках да свърши това училище. Добре, направихме няколко рунда потупване с гадни, неприятни емоции, които съм си записала от коментарите, от съобщенията, които получих от вас, а най-вероятно и тези, които не са ми писали, са изпитвали поне веднъж през живота си някои от тези емоции. Така че след този рунд потупване, моля, напишете как се чувствате, дали са излезли някакви случки, ситуации или някакви много силни емоции. Ако има новопоявили се силни емоции, моля, напишете ми в коментар, за да можем да направим още един рунд потупване. И също така може да споделите видеото, за да стигне до повече хора. Аз изчаквам да видя отново коментарите. И понеже вече имам опит, знам, че коментарите идват с закъснение. Ще изчакам още мъничко да видя да дали някой обратна връзка с някоя ново появила се силна отрицателна емоция. Ако няма такъв коментар, ще направим един хубав положителен рунд потупване. Защото в крайна сметка идеята на ученето е да е забавно, да е полезно и да ни помага в живота и да ни движи напред. Както нас, така и нашите деца и бъдещите поколения. Затова моля, ако все още има някакви силни негативни емоции, напишете ми в коментар. Ще изчакам още малко. И през това време ще кажа, че след потупване с тест е хубаво да се пие много вода, за да може хубаво да се изчистим от тези отрицателни емоции. Ами добре, не виждам никакви коментари. Може би
На никой не са му се появили нови отрицателни емоции. Така че ще направим един рунд потупване, който е положителен. И той ще изглежда последния начин. Въпреки че имах толкова неприятни случки, ужасни, гадни случки през целия ми училищен живот, аз приемам себе си, всичките си чувства и избирам да дишам свободно и спокойно. Въпреки че съм имал толкова много неприятни и ужасни и гадни и сконфузни ситуации през училищните си години и не само през тях, аз приемам себе си, всичките си чувства и избирам да дишам свободно и спокойно. Въпреки че съм имал доста неприятни ситуации, и ужасни, и гадни, и сконфузни, и срамни ситуации през училищните ми години и не само, аз приемам себе си, всичките си чувства. Избирам да дишам свободно и спокойно и да продължа живота си с повече лекота. Всички тези ужасни ситуации в училище, всички случки, в които са ме изпитвали и съм се почувствал ужасно и обиден, и засрамен, и недооценен, и притеснен, и вцепенен, и глупаво, и изтръпнал, и ужасен. И съм се чудил какво ще си кажат останалите. И дали не се отнесоха несправедливо с мен. Толкова много ситуации в училищните ми години. Толкова много ситуации на срам, обида, недооценяване, ужас, изтръпналост, притеснение, толкова много стрес и напрежение. Направо намразих ученето по определени предмети в някакъв момент. Не просто намразих ученето по определени предмети, ами направо намразих това, че трябва изобщо да се учи. И сега, когато трябва да уча, се сещам за онези отвратителни, ужасни случки и ситуации от миналото ми, където се налагаше да уча на сила, за да мога да покрия критериите на родителите и роднините и на учителите. Вечните критерии. Обаче ми омръзна. Омръзна ми да ми е тежко и всеки път, когато трябва да науча нещо ново, да се ужасявам, да се притеснявам, да се съпротивлявам и да се чудя какво ще си помислят хората и дали ще се справя и дали ще ме оценят и дали наистина ще разбера нещата и защо трябва да ми е толкова трудно. Омръзна ми да ми е толкова трудно. Омръзна ми, когато се налага да уча нещо ново, постоянно да се съпротивлявам. И всеки път да се ужасявам и да се вцепенявам и да изтръпвам. Просто ми писна. Не искам повече така. Искам повече лекота в живота си. Искам да се чувствам свободен. Искам да уча с удоволствие. Нещата, които аз искам да уча. Искам аз да мога да избирам това, което искам да уча. Искам да мога да се забавлявам, когато уча. Искам да уча с ентусиазъм. И дори да се вдъхновявам от това, какво ново още ще науча. Искам, обаче не знам дали ще ми се получи. Имам доста гадни спомени от училището.
И не просто гадни, ами и доста. И много добре искам да ми стане леко, обаче не знам дали ще ми се получи. Още повече, че нямам нито един пример около себе си на някой да му се получава, да му е леко и да му е забавно и да му е приятно и да се вдъхновява от това, че ще научи някакви нови неща. И ако вземе да ми се получи, токовиш остана и без приятели. Токовиш вземат и да ми завиждат, че на мен ми се получава с лекота и че жена успехи. Как тогава да го пусна това трудното от миналото? Малко ми се вижда пак трудно. Обаче, както вече казах, писна ми и няма да правя повече компромиси в живота си. Искам да ми е леко. Искам да ми е свободно. Искам да ми е волно. Искам да мога да се вдъхновявам от ученето и да се забавлявам. Искам да се радвам на ученето, на процеса на учене и научаване на нови неща. Искам и на децата ми да им бъде леко. И те да се забавляват с ученето. И ученето да им носи удоволствие. И да им е приятно и забавно. Да учат с лекота и да ходят с удоволствие на училище. Да не се притесняват за оценките. И за това, колкото и да ми е трудно, аз избирам да направя нещо ново и различно в живота си. Тук и сега аз заявявам моето намерение. Нека да ми е леко. Нека да ми е свободно. Нека да ми е вдъхновено. Нека да се забавлявам. Нека да ми е приятно и да изпитвам радост. Нека да се вълнувам и да се вдъхновявам от това, че трябва да науча нови неща. Нека да го правя с удоволствие, с радост, с вдъхновение, с лекота, с безгрижие дори. Нека да се случва с лекота. Нека да уча нови неща. Нека да ми е приятно. Нека да ми е забавно. Нека да ми е вдъхновено. Нека да ми е волно. Нека да имам крила. Нека срещна нови приятели, които са на същата вълна. Нека да срещна нови хора в живота си, които също се вдъхновяват и които се радват и които се забавляват на ученето на нови неща. Нека намеря нови приятели, които наистина са на моята вълна, на моята вибрация. Нека да има с кого да споделям моето вълнение и въодушевление и вдъхновение и това колко ми е забавно да уча. Нека да има с кой да споделям успехите си. Нека да имам успехи. Нека да уча нови и нови неща и да ги приветствам, когато дойдат в живота ми. Това си поръчвам сега. Това е моята заявка. Нека бъде лекота. Нека бъде свобода. Нека бъде радост. Нека бъде волност. Нека бъде вдъхновение. Нека бъде удовлетворение. Нека имам успехи. Нека имам постижения. Нека да имам напредък. Нека да се виждат резултатите ми. Нека има нови хоризонти пред мен. Нека да ми се разкрият нови възможности. Нека да разгърна потенциалите си. И животът ми да се превърне в лекота. И красота. И волност. И свобода. И радост. И забавление. Така, поемете дълбоко въздух и отново може да пиете вода след този рунд потупване.
Той беше един много хубав положителен рунд потупване. И може да ми дадете обратна връзка как се чувствате сега. А докато чакам отново коментарите ви, искам да ви поканя на следващите ми събития, които съм предвидила да правя през месец февруари, март и април. Те са отново насочени към развитието на нашия потенциал. Едното събитие е Открий своята прекрасност, разгърни своя потенциал, а другото е Изгрей в бизнеса и живота. В близките дни ще направя събитията в страница Слънчево вдъхновение и ще бъдат видими, така че който иска да работи по-дълбоко със себе си, може да се присъедини към събитията. А също така, винаги сте добре дошли за по-дълбочинна работа на индивидуални сесии. Координатите ми ги има в групата Пресътворяване на себе си, както и в страницата Слънчево вдъхновение, а също така и във всяко едно събитие, което опубликувам. Така че навсякъде има данни за връзка с мен. Ще се радвам да се видя с някой от вас, желаещи, мотивирани хора да работят по-дълбоко със себе си и да имат по-високи постижения на някои от тези събития, за които споменах, за разгръщане на потенциала и за изгряване в бизнеса и живота. Двете събития имат обща тематика, но също така и се допълват, така че може да участвате в което и да е от тях или в двете. Ако участвате и в двете, има и допълнителен бонус, който също ще го напиша. Така че може да поработим още по-дълбоко с себе си. И тук виждам един коментар. Единственият престрашил се тази вечер да ми отговори. Пишат ми, прекрасно беше, благодаря ти. И аз благодаря, че имаше хора, които се включиха тази вечер на живо, за да участват в тази групова практика. Пожелавам ви на всички да имате много вдъхновение и много радост и да женете големи успехи и в ученето, и в разгръщането си, и в живота. Така че всички ние да може да даваме по-добър пример на децата си. Това беше от мен за тази вечер. Ще оставя и линкове към събитията, когато ги направя в следващите дни, така че да са по-удобни. И моля ви, споделяйте за тези безплатни практики с ваши близки и познати. Споделяйте ги на видеята на страницата си. Нека да стигнат до повече хора. Наистина, ние сме толкова свързани. Като едно единно цяло сме, като един общ организъм. И е много ценно, когато повече хора работят върху тези неща. И се издърпваме заедно и взаимно. Благодаря ви отново за участието и приятна вечер от мен. До нови срещи, до следващия понеделник!